Подарък за Диана и за Лидия от колектива на фирма Парапан. Хайде, ръцете горе! Let's go! Let's go! Атака! Шефът ни е гати пица, шефът ни всеки го обича. Шефът с кеф заплати плаща, малеле, няма друга фирма като нашата. Нашата фирма е номер едно, оборотна и не нализи. Данъчните кефят ни се здраво, малеле, а от ной редовно имаме браво. Най-добрата фирма нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Чуйте и слушанките на Дядо Коледа. А така, ама.
Aşk